Днес е неделя и ще ядем неделни палачинки. Нали, Марти? Да. Рецептата е много проста и лесна. На 3 яйца се слагат 3 лъжици захар, около 200 мл мляко и брашно. Ще запиша точната рецепта отдолу под влога. Значи първо се слага захарта, яйцата и млякото. А то са яйцата, захарта и млякото. На всяко яйце се добавя по 2 лъжици сутени брашно. Преди всяка палачинка мъжът ми слага малко зехтин, задължително. С 3 яйца може да направите точно 6 палачинки. Това е последната. И Марти и аз обичаме да хапваме топли палачинки, буквално току-що махнати от тигана. Вече сме в нашия двор, веранда. Марти обича тук да седи и да закусва, както и аз, разбира се. Ето палачинката му е сервирана с чай от лайка. О, тато ще го е изпил. Добре. Палачинките са толкова вкусни, че нямат нужда от абсолютно нищо друго. Нито мед слагаме, нито шоколад слагаме. Пробвайте ги, много ще ви харесат. Марти обича така да ги яде, аз също. Без абсолютно нищо. Проблема пред днешните деца е, че не могат без тия GSM. Ако има и други майки като мен, отдолу да оставят коментар под влога ми. Наистина, Марти не иска да яде без да гледа GSM или телевизор. Днес ще гледате влог, свързан с мен и моето семейство в неделя в нашия дом. Какво правим, какво готвим, какво ядем. Снимам се без абсолютно никакъв грим, защото смятам, че това е най-естествената визия тук вкъщи. Аз съм с ластик, между другото, на краката, защото обичам да си играя упражненията. За тези, които не знаят, имам жена, която години наред с нас и тя ми помага в домакинството. Тя буквално отгледа Марти и тя е част от нашето семейство. Марти сутрин много обича да гледа книжки, освен телефон, нали, разбира се, книжки. Тази книжка препоръчвам на всеки един родител. Всъщност това е много интересна енциклопедия за най-малките. Марти, обърни да види, мамо, книжката. Ей така, началната страница. Просто само да покажем, мамо. Енциклопедия за най-малките. Я, покажи сега. Браво, браво, мамо. Наистина в тази книжка вашето дете ще се научи на много полезни и интересни неща. Покажи сега, Марти, как правиш йога. Покажи една асана. Айде, покажи една йога поза. Браво! Тази поредица наистина е изключително полезна и интересна за вашите деца. Марти буквално порасна с нея и всеки път открива различни и интересни за него неща. Вижте колко книжки има от самата поредица. Заведете, аз имам тая киска. Не, Марти, ти ги имаш всичките, мамо. Или да кажем почти всичките. Мамо, за тая киска не ми я подай. Тая. Браво, страхотно. Тая е. И така, аз се опитвам да рисувам в книжката на Марти.
А той как рисува? Ето, вижте как рисува. Между другото, тази книжка му е много любима, защото е освен с рисуване и за апликиране. Мамо, може аз... Ти да рисуваш? Купиш такава книжка. Още една книжка? Да. Ми защо тогава я драскаш, Марти? Аз искам я драска, защото не ми е приятно така, мамо. Добре, не му е приятно. Е, това се казва майстор лък. С едната ръка кара, с другата ръка държи книжката. Вау! Опитвам да си игра упражненията, обаче вижте, не успявам. Тук съм с Марти, който... Ме саботира. Марти, искам да си игра упражненията. Няма да. За неделния ми влог искам да покажа какво правя в неделя. Не, за винаги няма. Не, за винаги няма, нали чувате? Всеки ден гледам да играя поне по половин час упражнения. В неделя не е задължително. Както виждате, даже не съм се сресала без абсолютно никакъв грим съм. Това ни е верандата тук в Гърция. Много е приятно, защото още е прохладно, не е излезло така силно слънцето. Упражненията са много елементарни. Правя някакво упражнение за крака, вътрешна част, външна, корен и дупе, разбира се. Горната част е много изоставена, нямам подходящи еластици или гирички за упражнения за горна част, но се надявам скоро вече да си взема. Марти някъде е вика горе и е досън, защото ми се е разсърдил, понеже го изгоних заради видеото и заради това, че искам си крайна сметка да си изигра упражненията като хората. Това е любимия детски протеин на Марти, той го пие с удоволствие, както всъщност хората, които ме следват в Инстаграм, знаят, че Марти почти не яде месо. И затова му взимам този протеин, който го обожава. Наистина го обожава с шоколадов вкус. Айде, Марти, сега ще ти направя протеина. Ще го пиеш ли? Да. Браво. Неделя в нашото семейство се готвят по няколко манджи. Бързи, лесни, много вкусни. Това е миш-маш. Буквално алуминути, както обича да казва мъжа ми. Това е миш-маш, който тайната на вкусния миш-маш е в добре изпържените чушки. Ето тук са приготвени доматите, яйцата със сливането. Ще видите накрая резултата. Много е вкусен и Марти обожава миш-маш. Изглежда готовия миш-маш. Наистина е много, много вкусен. Току-що го опитах. Тайната на миш-маша е и в голямото количество зехтин, който се слага. Не трябва да се пести от зехтин. И след малко ще ви снимам как Нане, жената, която живее с нас, ще направи кекс. Вече 1 часа на обяд. Чак сега Марти отиде на плаж с баща му. Аз най-после ще си изиграя упражненията. Вижте, аз съм с тежести от 1 час на краката. Хода с еластика, който е на земята, но така е, все нещо трябва да се прави, все нещо трябва да... Все нещо има по домакинство, което трябва да направиш. Мамо, дай ябълка, мамо, дай направи ми протеин, мамо, играй с мене на топка и така. Като неделите, като всяко едно семейство, са ни свързани с много готвене и много ядене. Както виждате, закуска направихме, обяд направихме, сега ще направим и този кекс. Аз държа 2 яйца. За тези дами, които имат градина, веранда и обичат цветята, ще покажа тук, как знам от местните гърци, един трик. Какъв трик? То не е трик всъщност. Това е... Цветята много обичат яйца, сурови яйца. И ако искате цветята да ви са по-зелени, по-здрави, чупнете 2-3 сурови яйца. Вижте как. Ими сега тук да се види хубаво как. Полива. Малко вода, трябва да му пуснем. То сега точно на най-топлото. Кай. То
Виж, почвата е влажна. Почвата е влажна, да. Га, кекса, неделния кекс. Нане, кажи сега как го правиш. Слагаме 4 яйца, една чайна чаша захар, разбиваме го хубаво с миксера, след това слагаме половин чаша олио. Така. Така. Каза ми, че тайната на доброто, на хубавия кекс е в доброто печене. Да, и... Тоест температурата ли е много важна? Да. Аз ще запиша точната... 180 градуса. Да. Аз ще запиша точната рецепта отдолу на кекса. Една чашка кисело млеко. Чудесно. В нея слагаме малко навърха на лъжичката чайна сода и един бак пулвер, който го прибавим към брашното, и две ванилийки, които за разкош намиришат хубаво. Това е предварително пресято брашно, нали така? Да, да. Да, да, чудесно. Така, и сега започваме. А защо се пресява брашното предварително? Става по-пухкаво при печене. Чудесно. Хайде, ще ви покажа финала. Това е роза после. Това е една специална форма за кекс роза. От тук си я купих от Гърция. А намазнява се формата предварително и се поръсва с брашно, за да не залепва кекса. Той вече е готов. Между другото, щукахме специални какаови зърна, за да го нашарим. Сега ще ви покажем как. Кога се слага ванилията? Сега. Ще я сложа и след това ще отделя в една чашка малко от смеска и слагаме какаото и после ще го украси. Добре, на това ми. Сега ще нашариш кекса, нали така? Да. С какао. Сега ще го разбъркаме, да видим. Много обичам да ям суровата смес, толкова ми е вкусна и така с пръста обичам да обирам. Аз помня на времето, нали, като сипят и после, каквото остане по тавата. Потреси се. Да, да, да. Значи смесата се разделя на две части. Слагаш една чашка от голямата смес и отпъркаш с какао. Какао, да, да, да. Нашия кекс почти вече е готов. Вижте колко хубаво се е надул. Колко време се пече? Половин час. Половин час се пече. На колко градуса? 180. На 180 градуса. Да знаете, изпеченето е много, много важно. Много важно при самото печене е, че 20 минути, след 20 минути, след като сте поставили кекса да се пече, не трябва да отваряте фурната. Много е важно това. След 20 минута може да отворите, да проверите дали е изпечен. Но преди това е пагубно буквално за кекса, защото пада, а не се надува така хубаво. Ето това е прекрасният ни кекс. Вижте само как изглежда. А колко е вкусен. Нямам търпение да истини да го опитам. Коя ще отида на плаж, снимала съм го и преди. Всъщност плажа е страхотен, в непосредствена близост до това живописно място, на което живеем тук лятото. С инфлак е, водата е супер чиста, това е стандарт за чистота, синия флаг, когато има такова обозначение за на плаж. Истината е, че събота и неделя гърците много обичат да канят най-различни музиканти, диджей и става страхотна лудница, така че ще видим колко ще издържим днес на плаж. В 3 без 10 съм готова да отида и аз на плажа, да видя моите момчета как са, какво правят. Много е топло, взела съм си една бутилка с вода.
И така, сигурно сега няма да плувам. Не обичам да плувам, когато е много топло отвън. Най-много обичам да плувам към 6-7 часа. Това е моята буканвиля. Миналата година я засадих. Вижте колко е хубава. Специален влог за нашето прекрасно живописно гръцко селце. Това е кулинарната столица на Халкидики. Има 12 таверни, местни рибари, които всяка сутрин ловуват, излизат на риба. Мисля, че ще стане много хубав влог. Правя го в момента. Различни фестивали организират. Селото е много живо. Даже не знам дали е село. Село, както ние... За нас село е нещо много обикновено, а това местенце е изключително живописно, с много живот, с много история, с много дейности, с много интересни събития. Изключително живописен е пътя, докато стигна до местния плаж. Сега ще видите, а то се вижда в цялата му прелест. Всъщност селцето е между втори и трети ръкав на Халкидики, от страната на Атон. Сега ще снимам да видите. Ох, трябва да се сложа колана, ще спра. Исках да ви кажа, че направих видео за тези, които не са го гледали, да си опутя да го гледат. Как се гримирам, какви продукти използвам преди да отида на плаж. Не обичам да ходя като измитичния. Сложила съм съвсем малко биби крем, руж задължително, спирала за изразителен поглед и молив. Сега тук ще спра на Point of View, той е точно пред мен. Ето това е Point of View. Знаете, гърците са води по всякакви параклищите, има ги абсолютно навсякъде. О, Атон въобще не се вижда, вижте това в далечината, Атон. Просто е много топло и има мараня. Сега ще слезна от колата. Гърция наистина е най-красивата страна в Европа, с многобройните заливи, острови и цялото това невероятно богатство, природно богатство. Наистина си го ценят. Както виждате, тук няма големи хотели. Напротив, има съвсем малки обикновени хотелчета. Естествено, имения на богати хора. Родата и културното наследство. Ето така изглежда пътя за така наречения селски плаж. Пътувам в Маслинова долина и от двете ми страни има маслинови дръвчета. Аз ги обожавам. Тук е един от най-хубавите зехтини в нашия район. Къщи се строят гърците, мънички, прекрасни. Никъде не може да видите големи небостъргачи, като хотели. Съм на селския плаж. Как звучи селския плаж? Казах ви, правя специален влог за Гърция. Смисъл за местото, в което се намираме, за плажовете, за заливите. Просто ще покажа една малка част в този влог. И моите момчета да ги видя къде са. Ето го синия флаг. Това е стандарт в Гърция за чистота на водата. Няколко са нещата, които се изследват. Днеска има страшно много хора на плажа. Я да ги видя къде са моите хора. В 3 часа ранен следобед. Неделя ранен следобед. Тук казах ви, днеска е неделя и има диджей парти. Моите момчета! Добър ден! Добър ден! Това е Еленико Метрио Дабл, двойно. Сега гръцко ли е, турско ли е, кафето няма никакво значение. На този биш бар го правят страхотно и сега ще си го изпия с голямо удоволствие.
Марти още не е заспал. Хайде бе, мами, няма ли да лягаш? Как си, мамо, много те обидам. А я мине, после спай с табле. Браво! Обзето това ни е ежедневието в неделя. Готвене, домакинска работа. Оставила съм жената, която ми помага да поизчисти в къщи, за да мога да дойде със семейството ми на плащане. Че по принцип тя гледа детето. Тя е с нас, както той беше бебе и буквално е част от нашето семейство. Защо се прибрах от плажа? Защото тук почна ужасно техно бич парти, което въобще не мога да го слушам. Завършвам този влог с ето този красив кекс роза, който Марта ще го хапва след малко за следобедна закуска. Всички рецепти ще ви ги запиша под влога. Сега ще завием. Още малко тате на там. А, така. Още малко да завием. Стоп. Леко наляво към мен. Давай по-бързичко. А, така, супер, стоп. Леко надясно. Така, държим. Истината е, че Марти се качи за първи път на лодка едва на 42 дена. Още малко, дай по-бързичко. Така, че за него е абсолютно надясно, нормално малко да бъде във водата, да плава. А от тази година дори баща му го учи да кара лодката, както виждате. Леко наляво към мен. Към мен леко. Насад. Това е моята майка. Тя ни е на гости с баща ми. Ето го. И така плаваме си. Всъщност влога го завършваме на марината, заедно с Марти. Казваме чао на лодката. Тя е не тази първата, малката, а втората, където е с моето име, пише Лилиан. Защото баща му ще е опакова за няколко дни, понеже ще се прибира до България. И китарата ми! И ще му донесе китарата. Баба Йоди! Чао, чао! Чао от нас!